Кажи някоя глупост от детството си. Не знам, рязал съм си ръката, например, защото исках един буркан и просто си изрязах ръката с този буркан. И това е глупо според мене. Заради един буркан си изрязах ръката. И то хубаво я срязох, не е лекичко. Леле, what the fuck, бе, какви са тия? Оле боже. Зенторно пауър. Монстъре! Ни дей се бута, плиз. А така. Good boy. Леле. Леко в храстите. Нищо, нищо. О, как че е нищо така и нещо. Факт, тук много се хлъзга. Като на масло. Аз съм убил Shadow Dragon. What? Защо играта ме обвинява мен? Стига, бе. Аз нищо не съм направил, пич. Новата кола май... да, новата кола е една от най-шибаните коли. Не, всъщност, за такова състезание само да се кара напред е добра. За Drag Race-ове, за такива, но за лоурайди и в YouTube гледах клипчета, колата е много шибана. Никой няма препоръчва. Ох, фак. Без латиница, плиз. Малко ми е трудно сега да тайм-аутвам, но опитам се да се справя. Монстър, както очаквах на първа позиция за сега. Но да ме до края на лоурайда, какво ще стане. Леле. И това го взех горе-долу добре. Опа. И се шибнах. Какво ще има днес? Еми, GTA и... ще се опитаме и CS да направим, но... Дай линк за това, дето се активира GTA-то. Чак само си довърши състезанието и ще дам линк. Нещо, гърлото. Аз съм хакнат, скакнат PlayStation и... може да свалям игри... да, знам. Гахер, банете го съобщията на кой, бе? За коя Clash Royale? От тази игра не ме бива. Ох, къде се праснах? Защо на мен ми спира стрима? Намали си графиката просто. Оу, фак, аз това съм го играл. Имам с... има с SMS. Да, знам. Но... ще видя, ще го помисля, искам да го обсъда първо с вас. Какво мислите за това? Бах, той е лоурайд! Вау, направи го от първи, от втория. Аз пък от първия. Ясно се слушам какво говоря. Монстъре! Fuck you! Така. Леле, леле, леле. Зенторно пауър. Зен... злати ли бампа? Бампа ми е брат, така че... може би очевидно. Ох, на къде бе? Така. И... finish time, bitches! Дай сега! След малко ще чета какво пише, аз да не се объркам. Защото трябва да биме монстъра. Леле, на къде тръгваме, бе? С дрифт. Ооо, горе-долу го взех, добре. Нам пада нещо, не си го усещам. Чувствам го различен. Така, и сега... не. Леле, 44 чекпоинта. What? The fuck? Какво ще правим ние, бе? О, кой е зад мене? Монстъре! Ей, спри да ме следваш. Ще те съдя. Следваш ме и нямаш право да ме следваш. Fuck my life. Как се блъснах тъпо. Напрегнато е. О, изпусна чекпоинт. Bye bye my friend. Sorry моторя, ма. Качваме се нагоре, а?
Така, и сега е време за тази спирала, която искам да направя първия път. Но да видиме, ще успеем ли. Леле, засилваме се. Не, изтървахме се. Да. Да. Зентоното си е да бест. Изи пизи! Така. Беше лесно, просто не знам защо се обърнах първия път. Как е бива? Мале, сега нататък ми колко беше там някъде старта, да. Абе, ние почнахме от хангара, не... На Сорос и не лагва. Еми, супер. Искаш ли после не играем Quake? Quake, ако играем, ще играем в Hypixel. Оле, боже. Не мога да чета и да карам, съжалявам. Трудно ми е. Аз гледам какво пише, обаче не мога да се съсредоточа и да прочета нещо. Просто разбъркват ми се думите и не мога да го прочета правилно. Ако пишете по една-две думи, ще мога, обаче да, е, какво? Така, не знам какво става. Никой ли не го? What? Никой не го направил, найс. Монстър е, какво стара мен? Хай, Шадо, здрасти мен. Може да си позволя малко дрифчета. Леле, мале, ама не ставам за дрифтър, така че по-добре не. Всичко се самоубива, лол. Тука ще бие с цяло обиколка сигурно. Предния път тука някъде се ударих и... Фак. Просто... Как намираш време да стримваш и да учиш всичко това, което правиш ми, аз не знам. Например, всеки ден си играем в 1 часа и в даскалото сутринта съм труп. Това е един от вариантите. Мърдър в... Изпуснах чекпоинт. Пич без латиница. От първия път, а? Кой ще кайте? Правиме го. Yeah, so easy. Ехе, монстърче! Смяташ ли да стримваш на Overwatch? Ако искате след това, ако остане време, ще стримвам. Две думи, Хайхек, здрасти мен. Ама не са две думи, защото написа и две думи, така че... Е, 5 минути ли си изгубих за това състезание, сериозно? End. Finish, I'm bitches, айде, easy peasy.